няма да имаш, бе. Отде да имам? Виж, и дали ти дам купа. Глей, где да имам? На. Има ли купа, обърни. Нямам купа, бе. Не може да нямаш купа, бе. Нямам, бе. Ти колко купи имаш там? 3, отдолу 3, 6. Една купа имах, аз се първи. Има една купа, ако нямаш купа. Първи ки, една купа. Бойка. Нямаш купа. Нямам, бе. Дет си секна, че аз там имам, контра съм кал. Знам, бе. Да, ама, да те прави сега. Имаш бойка имам. 6 купи му прави, 6 там майорна имам аз. С десятка. Аз нямам. Аз ще мога да фана. Как да ти играе купа. Ти правиш атака, ако не мога да фанеш. И аз ще да знам, че как ти играе купа. Сек купа, бойка имам. На кой ще му кажа контра? Значи дет си секти, аз там трябва да имам. 5 пики, 5 кари, 5 спати. 5 пики, тя... Ама имам ги, колко големи. Колко големи, той с 5 пики има. Еми, присъстват.